Здравейте! Започва Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Илана Левиева Сойер. Днес предаването ни е фокусирано върху Балканите. Ще ви разкажем за политическите проблеми около предстоящото преброяване на населението в Северна Македония. Ще научите и защо Румъния излезе на едно от челните места в Европа по вакцинация срещу COVID. Вижте първо водещите новини, подготвени от Теодора Гатева. Кампанията за вакциниране, увеличаване на производството на ваксини и възможността за свободно пътуване по време на пандемия са сред основните теми, които европейските лидери обсъждат по време на виртуалната си среща, която започва днес. Най-много дебати се очакват за вакцинационните сертификати. Държави като Испания и Гърция, силно зависими от туризма, настояват за възможно най-бързо одобрение на подобен документ. От своя страна, евродепутати искат сертификата да обхваща само ваксините, одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Днес в Европейската комисия ще бъдат изслушани директорите на големите фармацевтични компании, производители на ваксини, сред които AstraZeneca, Pfizer, Moderna. Напрежение в Армения. Генералният щаб поиска оставката на премиера Никола Пашинян и го предупреди да не използва сила срещу народа си. Пашинян нарече случващото се опит за преврат и уволни началника на щаба. Премиерът се включи в шествие на своите привърженици по улиците на Ереван. Според него ситуацията е управляема. Поддръжниците на управляващите се събират на площада на Републиката, а на площада на Свободата се събира опозицията. Недоволството от Пашинян и кабинета му се засили след подписването с Азербайджан на споразумение за Нагорни Карабах. Ереван отстъпи на Баку няколко населени места в размирния район. Австралия прие първия в света закон, който ще задължи високотехнологичните гиганти като Facebook и Google да плащат за новинарско съдържание. Документът беше приет след седмици на остри спорове между Камбера и хай-тек компаниите. Facebook дори временно спря да показва новини на потребителите в Австралия. Това е първият закон, който ще служи като защитна мрежа за преговорите между технологичните платформи, които са се превърнали в рекламни монополи и медийните играчи в Австралия. Това означава, че сега ще има повече пари за журналистически материали по обществено значими теми, отколкото преди няколко месеца. Кодексът е прият с няколко ключови поправки. В крайна сметка Facebook и Google не попадат под неговата юрисдикция, но се задължават да плащат на австралийски медийни компании за съдържанието, което те произвеждат. Съседна Румъния е четвърта в Европейския съюз и трета в света по ефективност на организацията по вакциниране срещу COVID-19. Това са данни от различни проучвания, публикувани в последните дни. В страната вече са поставени повече от милион ваксини. На скайп линията ни сега е журналистът Стилиан Деянов, който ще ни разкаже повече за този голям успех. Привет, Стиляне! Каква е организацията на вакцинирането в Румъния? Кой го осъществява? Какви ваксини се използват? Здравейте! Организацията е неочаквано и за самите румънци добра, много добра. Има специален сайт, който е не само информационен, а и служи за записване на тези, които желаят да се вакцинират. Както и в България има групи. Тук е по-упростено, има три групи. Първата е на лекарите и работещите в болницата, вторите на жизнено важния персонал, например работещите в отбраната, в хранителната промишленост, както разбира се и тези, които са по-възрастни, 65 годишна възраст, но също и учителите. Почти сме към края на вакцинирането на тази втора група. До сега са вакцинирани 1 милион и половина румънци, т.е. 1 милион и половина дози са разпределени, което означава, че са вакцинирани малко под 900 хиляди души, някои от тях с две дози. Успех, безспорен успех, над 40 хиляди души на ден се вакцинират в хиляди центрове в всяка Румъния. На този сайт можеш да си избереш и час, и място, където да се вакцинираш. И обикновено не се чака много, тъй че действително нещата от тази гледна точка в Румъния работят. Доста по-добре звучи наистина, отколкото е положението в България. Има ли проучвания на общественото мнение за доверието към ваксините? Има проучвания, непрекъснати проучвания. Румъния през есента беше една от най-скептичните спрямо ваксините, но наблюдавайки проучването, виждаме, че има еволюция. От само 29% одобрение на ваксините през октомври, в момента
и това е постепенно увеличаване. Стигнахме до 57% от румънците, които са заявили, че със сигурност ще се вакцинират. 70% от румънците вярват, че е по-добре да се вакцинираш, отколкото да се вакцинираш, и последствията от болестта са много по-лоши от тези евентуални последствия от вакцината. Тоест има една еволюция на общественото мнение, което се дължи и на обществената кампания. Тоест материалът, нали, както се казва и в България, е почти същия като в България, но кампанията тук е действително успешна и хората променят своето мнение и все повече искат да се вакцинират. А какви са количествата на договорените ваксини? Има ли някакви проблеми или недостиг, както в други европейски страни? Не, няма недостиг. Разбира се, има известен спад последните дни. От 40 000 стигнаха до 30 000 вакцинираните на ден, но се очаква през март, договорените количества през март са за 2 милиона и 300 000 ваксини, от които 1 милион ще бъдат Pfizer, 1 милион на AstraZeneca и следващите Moderna. Нямаше такъв скандал като в България за шуробаджанащини и връзки на някои депутати с определена фирма. Тъй, че най-много са ваксините на Pfizer и Moderna и за AstraZeneca няма точна статистика, но продължават да се договарят нови и нови количества. Pfizer и Moderna през януари, изследването, което четох, т.е. договор, сключен между румънското правителство и Pfizer и Moderna, е за 23 милиона дози в течение на тази година, което означава, че половината от населението може да се вакцинира само с тях, без да броим AstraZeneca и други ваксини, т.е. около 10 милиона души. Благодаря ти много, Стиляне. Очевидно, румънският опит е нещо, от което трябва да се получим. Оптимистични данни за ефекта от имунизацията срещу COVID-19. Според първоначалните данни за реалното приложение на ваксината на Pfizer, тя има 94% ефективност срещу симптомите на вируса и потенциално заболяване. Проучването е направено на база на масовата имунизация в Израел, която вече обхвана над 40% от населението. Джанан Дорал разказва. Първите стъпки на ваксината на Pfizer за сега са успешни. Според проучване, направено сред 600 000 вакцинирани с препарата по света, ваксината е ефективна в 94% от случаите, при това още при първа доза. 92% от имунизираните с две дози не са се заразили. Същото важи и за 62% от получилите една инжекция. Между 2 и 3 седмици след първата ваксина, вероятността потенциално заразяване да има фатални последствия намалява с 72%. Очаквахме данните от клиничните изпитания да са по-добри от реалността, но се оказа, че ваксината е точно толкова ефикасна на практика, колкото и по време на изпитанията. Препаратът на Pfizer е дал еднакво добри резултати сред гражданите на Израел от различни възрасти, включително при хора над 70 години. Проучването дава надежда и че само с една доза хората ще могат да бъдат предпазени от заразата. Великобритания вече реши да въведе 12-седмична пауза между първата и втората ваксина. Франция също прилага подобна мярка заради забавените доставки. Въпреки положителните резултати в Израел, все още е твърде рано да се твърди, че пандемията е останала в миналото. Когато има безопасна ваксина, която може да бъде използвана и при по-млади хора, едва тогава ще можем да говорим за стаден имунитет и за край на пандемията. Властите в Израел вече отмениха третото пълно затваряне в страната, а вакцинираните хора получиха специални привилегии, сред които правото да пътуват и да посещават концерти. В Северна Македония се готвят за преброяване на населението. То ще се проведе в началото на април за пръв път след 19 години и след едно отлагане през 2011. Какво да очакваме? За коментар в студиото е нашият колега Коста Филипов, който от години следи политиката в Северна Македония. Привет, Коста. Радваме се да те видим отново в нашето студио. Радвам, разбира се. Защо се оказа преди всичко политически въпрос преброяването, специално за албанците в Северна Македония? Въпрос е, според мен, най-същественият, на който трябва да отговори предстоящото преброяване, което, между прочим, ще започне на 1 март с преброяването на болни, в войниците в военните поделения, затворниците в затворите, но същинското преброяване ще започне
през април, на 4 април, както и ти каза преди малко. От това колко ще излезе, какъв процент от общия брой на населението ще са етнически албанци, ще зависи тяхното процентно присъствие в институциите на властта. През 2002 година, когато беше предишното и последно, преди 19 години преброяване, те бяха, процента на албанците беше 25,7. При това обърнете внимание, 2002 година е първата след въоръжения конфликт, тежкия през лятото на 2001 година, подписването на Охридското мирно споразумение, Рамковото мирно споразумение, което определи, че колкото са албанците процентно на фона на общия брой на населението, толкова процента трябва да бъде тяхното присъствие в институциите на властта. Само, че тогава имаше доста бежанци от войната, а сега имаш, те се завърнаха. Имаш. Но тогава тези 25% се оказаха една четвърт. Т.е. всеки четвърти в държавната администрация във властта трябваше да бъде етнически албанец. Независимо от коя партия, от коя, дали тя е опозиционна или във властта. Така или иначе, това тогава гарантира присъствието, тяхното присъствие във властта. Сега вече има колко е важно това, вече има изказване на някои определени албански политически лидери, по-скоро тези от албанската опозиция, които казват, ако сме по-малко от 25%, както беше 2002 година, няма да признаем резултатите от преброяването. Тоест, те очакват много повече, за да могат да си гарантират още повече да присъстват във властта, където според мен и без това са под формата на коалиция с управляващата най-голяма македонска партия, в случая партията на Зоран Заев. А диаспората на населението на Северна Македония из цяла Европа и на други места ще бъде ли включено в това преброяване? Как ще се отрази? Всички онези, както ги казват в статистиците, които са нерезидентни и са повече от една година извън, живеят извън територията на Република Северна Македония, няма да бъдат описвани. Но онези, които са, както казват те, на временна работа, до една година и все още си плащат данъците в общините, в които живеят, ще бъдат описвани, макар и в отделна графа. Тоест, общото преброяване ще бъде за всички онези, които живеят на територията на Република Северна Македония, плюс тази отделна графа за тези, които са на временна работа до една година и не живеят на територията на страната. Изобщо графите, които ще се отбелязват по време на това преброяване, доколкото чета в пресата, поне се оказват голямата интрига. Така е. Особено дали ще има графа за етническа принадлежност и графа за религия. Както и дали ще бъдат анонимни тези анкети. Какви са очакванията ти, защото, доколкото разбирам, няма за сега информация по този въпрос? Това е така, но след като Република Северна Македония се е декларирала като мултиконфесионална, мултиетническа и мултикултурна държава, би било логично да се отбелязва и етническата принадлежност на всеки един, който се декларира в тези карти. С едно уточнение. Онези етнически общности в Република Северна Македония, които са записани в конституцията на страната, турци, власи, сърби, босненци, албанци, разбира се, ще бъдат в отделни графи, докато всички останали етноси, в това число, за съжаление, многобройните българи, които се декларират като такива, може би и пак по подобие на 2002 ще бъдат графата други, което не е никак приятно. Разбирам. Накратко да кажете, ще има ли конфликт в обществото в Северна Македония по повод относно това преброяване? Да. И дали може да се отложи пак? Конфликт вече има. Опозиционната партия ВМРО-ДПМНЕ настоява да се отложи, разбира се, преброяването, да не се прави по тези стандарти, по които то се предвижда да бъде извършено, макар че пък управляващите казват, че стандартите са на Евростат, т.е. европейски стандарти и все пак държава, която се стреми да влезе в Европейския съюз, трябва да работи по тях. Даже онзи ден имаше съобщение, че опозицията в лицето на ВМРО-ДПМНЕ започна да събира от врата на врата, от къща на къща подписи против преброяването. И някаква цифра 25-26 хиляди имаше подписи събрани с идеята то да бъде отложено и да се провежда в едно
да не е в пандемични условия и при някакви други, по някакви други стандарти. А дали ще се отрази на отношенията с България това преброяване? Видяхме вчера отново среща между външните ни министри на двете страни. Има ли, как да кажа, някакво разведряване в момента? Мисля, че това, въпреки че не съм прочел никъде до сега, на всички двустранни форуми да се говори за преброяването. Има медийни закачки от двете страни на границите, да се даде повече, да се изведат българите в Република Северна Македония в отделна графа, за да могат да се декларират спокойно и свободно. Но, що се отнася до вчерашната среща, тя се приема като рутинна в навечерието на междуправителствената конференция, втората по ред, която трябва да се проведе в най-скоро време, на която да бъде обсъден и приет евентуално общия акционен план, план за действие, секторен, по отделните сектори, в който да определят конкретните прояви на сътрудничество между всички отделни сектори между двете държави. Медицина, IT, образование, култура, медии, това число и медии. И дето се казва да се създаде по някакъв начин материална основа на нашето сътрудничество. Не само да се занимаваме с история, с символи като общите ни герои и така нататък. Аз ти благодаря за този коментар. Интересни събития предстоят в Северна Македония и ще ги следим отблизо. Благодаря ти. И аз благодаря. И поредното доказателство за огромното влияние на социалните мрежи по света. Армията на Мианмар вече няма достъп до профилите си във Фейсбук и Инстаграм. Като причина за своето решение, компанията на Зукерберг сочи изключително тежките нарушения на човешките права и ясен риск от бъдещо насилие, инициирано от военните в Мианмар, както и на многото нарушения на правилата на Фейсбук. Още новини и интересни теми очаквайте в следващите ни емисии. От мен довиждане, останете с БНТ и България в 60 минути.